Този лаптоп струва 245 лева. Разполага с Intel Core i5, 8 ГБ RAM, 128 ГБ SSD, 13,3 инчов екран, като е компактен и супер удобен за работа. Клас A-. А какво означава това? Клас А е продукт в отлично състояние с минимални следи от експлоатация, дисплей без забележка при работа. Клас А- е продукт в много добро състояние с стандартни следи от използване, като са възможни трудно забележими несъвършенства по матрица, които се виждат само под определен ъгъл при по-специфично осветление. Клас Б е продукт в добро състояние с по-значителни видими козметични несъвършенства по дисплей или корпус. Тези дребни козметични недостатъци не нарушават работата и функционалността на устройствата. Всеки продукт пристига при вас с 1 година гаранция, като можете да добавите допълнителни 12 месеца гаранция, както и лицензиран Windows. Бърза доставка до 2 работни дни, а за поръчки над 300 лева тя е безплатна. Всичко това можете да откриете на сайта на www.restock.bg.